Така, добро утро, Камен Костадинов. Първа жертва на нашата нова рубрика 2 по 5. Каква е идеята на рубриката, кажи? Идеята на рубриката е две теми. Във вашия случай политика и футбол. Много актуално с оглед на снощния матч. Решили сме да ви задаваме по 5 въпроса, които зрителите виждат и едновременно могат да ни пишат във Facebook и Twitter, без ние да обещаваме, че може да отговаряме винаги на време да задаваме техните въпроси. Снощи те видяхме в ложата на мача майче, показаха камерите по едно време и какво? Не знам дали съм показал, но бях там. Да. Не, според мен е хубав матч. Разбира се, една нелепа постъпка, което показва, че балканска недисциплинираност понякога не играе лоша шега, защото отборът стоеше много добре. Имахме всички шансове да победим, тъй като тези точки първо на нас са не много необходими. Второ, датски отбор не беше кой знае какъв, но този червен картон изигра лоша шега. Може би младостта на футболиста, неговото желание да така, за всеотдайност. Но така или иначе, това, че играхме 60 минути с 10 играча и запазихме резултата, т.е. завършихме един на един, е така добра атестация за духа на футболистите. Добре, малко по-късно ще говорим повече за футбол, тъй като вие сте член на управителния съвет на Българския футболен съюз. Сега да започнем с първия въпрос от 2 по 5. Новина ли е спадът на рейтинга на правителството на ГЕРБ? Аз мисля, че не е новина, или може би новина може да е за самото правителство или за самите управляващи. По-скоро за мен е изненада, че толкова късно е оповестена тази новина, тъй като тези процеси според мен в обществото се усещат от доста отдавна. Защо социолозите чак сега отчитат този факт е въпрос на може би на друг дълъг разговор, но няма как да е новина нещо, което е очевадно. Как го тълкувате? Защо се получава така? Не, защото управляващите, както даде оценка ДПС още преди една година, управляващите търпят пълен провал на почти всички фронта. Тук е въпрос номер 2, си идва от само себе си, в опозиция ли сте? Е, това е безспорно и така се риза да прозвучи самонадеяно, но считам, че сме най-продуктивната опозиция, може би не най-кресливата и не най-шумната, но най-продуктивното е, ако се отворят така, последните 3 години историята на парламентаризма, ще се види, че по повечето от важните теми ДПС не само, че е имало активно опозиционно поведение, но и те са завършили с определен резултат. Ние не случайно ви питаме, и вие имахте един общ предложение, което всъщност мина с депутат от ГЕРБ, свързан с цигарения бизнес. Не, ние не сме имали общо предложение, ние имахме еднакво предложение. Значи общо предложение се събираме ние двамата с вас, за да напишем едно предложение. А в случай е просто съвпадение на, на интерес, идея, какво? По-скоро моето предложение доразви неговото предложение. Даже ако трябва да бъдем точни, те не бяха еднакви. А неговото предложение беше една стъпка, моето го надгради с още една отгоре. Ако говорим за цигарите и за за така наречените цигарени гилзи. Да, да, забраната на цигарените гилзи. Имаше обвинения, че убийство беше прието. Според мен се постигна това, че се затрудни продажбата на фалшиви цигари или на цигари, които са безплатен акциз. По-скоро не фалшиви, а такива безплатен акциз. Тъй като цигарената гилза сама по себе си не представляваше продукт, който се облага с акциз. Тютюна разен сам по себе си не представлява, но събрани заедно представляват цигара, която се облага с акциз. И когато ти продаваш двете съставки нерегламентирано, т.е. без да ги облагаш, поставяш производителите на цигари в нелоялна конкуренция, в среда на нелоялна конкуренция. И това не се правиш от пушачите, които да могат да пушат по-евтино, а от тази възможност се възползваха манифактури, които правяха такива цигари, които продават на женския пазар и на други пазари под рафта, опаковане в стари кутии и така нататък. Според мен сложи регламент в един сектор и ред в един сектор, който генерира доходи, ДДС, акцизи и така нататък. Следите ли сега дебата някакси подновен около отмяната на забрана, евентуалната отмяна на забрана за пушенето на обществените места и какво ви е отношението? Аз самия съм бивш пушач, от може би една година не пуша, но според мен би било лоша стъпка, ако България законодателите направим подобна крачка назад. Най-малко, защото показва, че сме неуверени в това, което правим. Тоест вие подкрепяте твърдо забраната? Подкрепяме, да, защото считам, че първо тя е европейска и нормална и второ считам, че когато се взима едно решение, то трябва да се обмисли
и така да бъде взето, че след няколко месеца да не се взема обратното решение, защото най-малко подобно колебливо поведение не е много добра атестация за зрелостта на управляващите и въобще на политиците. Слушах вчера парламентарния контрол, вие сам повдигнахте темата, Румен Петков каза над 40% сива контрабанда на цигари. Очевидно е така, дали е 40 или повече, но това се отчита като един от сериозните проблеми, то не е само от нашите статистики, може би по-скоро нашите статистики не го отчитат. Международни наблюдатели отчитат, че в България дела на контрабандата на цигари е много голям. Една от причините или по-скоро една от опитите да се постави бариера беше въпросното законодателно предложение, за което говорихме преди малко. Трети въпрос. Колко гласа ще има ДПС на следващите избори? Аз не бих се наел да вляза в ролята на оракул, но според мен ще са над 620-30 хиляди. Понеже за ДПС си твърди, че си знае гласоподавателите до точни бройки. С оглед на миграцията, която се случва последните 3 години поради очевидни причини, от България напускат много хора, не само гласоподаватели на ДПС, всякакви видове български граждани, всякакъв вид политически убеждения. Значи, че те ще бъдат над 620-30 хиляди. 620-30 хиляди. Това да. Какво прави, ако смятам бързо на ум, 35-40 депутата? Може би не по-малко. Именно трета политическа сила. Участвате това ли? Това е целта и аз мисля, че ние ще постигнем. ДПС в момента се намира в страхотна игрова кондиция, ако може да заимстваме футболни термини. В момента ние сме в период на отчетно изборни областни конференции. Днес се провежда такава в Разград, утре пътувам за моя избирателен район Силистра. Едно ценица бях в Търговище, в Велико Търново. Партията се намира в страхотна кондиция и считам, че до изборите тази кондиция ще става още по-добре. Ще участвате ли във властта, ако направите толкова депутати, заедно с, да кажем, сегашния лидер в социологическите проучвания ГЕРБ? Значи, ДПС има амбициозната цел да участва в властта, защото мислим, че сме показали, че имаме добра експертиза и знаем и можем. За разлика, макар че няма ли така, имаше опити да бъде представено нашето управление по друг начин, мисля, че за тези 3 години нормалните мислещи български граждани разбраха за какво е да реч. Надявам се да участваме в конфигурация, която да не е с сегашните управляващи. Но това е въпрос, който ще бъде дебатиран, когато излязат резултатите от изборите. ДПС, бидейки в настоящия момент опозиция, в никой случай не би желала да управлява с сегашния управляващ, на когато е опозиция, но пак казвам. Но ако се наложи. Много е рано да се правят подобни сметки. Защото иначе можем да тръгнем в тълкование за нова тройна коалиция. Ако трябва да управлявате с някой, който не е ГЕРБ, теоретично можете да направите мнозинство, да кажем, с социалистическата партия. Когато се отворят съндъците, както казват по нашите събрания, тогава... Кой е по-желания партньор? С кого бихте работили по-добре? С ГЕРБ или с социалистическата партия? Къде излязат резултатите от изборите? С социалистическа партия сме работили в коалиция, с ГЕРБ сме опозиция, така че отговорът идва сам по себе си. Има ли радикални ислямистки групи, които развиват дейност у нас? Според мен твърде некоректно се експлуатира темата с радикалния ислям. Що е той радикален ислям? Радикален по отношение на какво? По-скоро има групи, които се опитват да развиват дейност различна от традиционния ислям, който се изповядва в България. Защото няма как да говорим по принцип за нещо, което е радикално, без да го обясняваме. Въпрос на радикален ислям, за който говорят медиите, е официална религия в държава, с която България има дипломатически отношения, има Саудитска Арабия. Под текста на въпроса вие се сещате добре. Има ли политическа игра в делото около 13-те имам в Пазарчик? Надявам се съда да покаже, както в наша декларация беше казано, за нас това е теза за зрялост на българската съдебна система. Без съмнение има липса на експертиза, липса на експерти в службите за сигурност, които трябва да контролират подобни процеси да не се случват, липса на познавачи по теологичните отклонения на исляма, липса въобще по теологично познание на исляма. Той процесът върви някакси с свидетелства на ДАНС. Аз имам привилегията в този случай като член на комисията за контрол на ДАНС. За това ви питаме. Доскорошен неен председател. Да познавам експертния потенциал на ДАНС в тази посока. И ако сте следили последния доклад, който беше приет от парламента, там изрично беше казано по отношение на дейността на ДАНС, че в ДАНС липсва експертен потенциал за
работа по отношение на исляма, като религия, наблюдаването на исляма. Липса на теологично познание, липса на арабисти. И се създава една изключително вредна и погрешна представа. В обществото се втълпява, едва ли не, че всеки изповядващ исляма е потенциален терорист. И се създава една исламофобия, която е изключително опасна за едно мултирелигиозно общество като българското. А вие не виждате ли някаква опасност от това, че тези хора, дори да не са радикални ислямисти, да са хора, които се върнали към корените на религията, искат да я видят в по-чист вид исляма, са все пак хора от 20 век, които не се вписват в това общество. Прекалено затворена общност, по-ниско образована, не ползват интернет. Това основание ли е те да бъдат съдени? Не, не, в никакъв случай не свързвам двата въпроса. Аз съм чел обвинителния акт и без да давам оценка на прокуратурата, искам да кажа, че това звучи твърде смешно. Първо, експертизата, която е правена, звучи твърде наивно и твърде елементарно. Второ, самите обвинения са твърде смешни. Те, примерно, са съдени по глава от наказателния кодекс. Ще преформулирам въпроса, не исках това да ви питам. За подмяна на държавния съд, защото казва, че властта проистича от Бога. Ако това е електорат на ДПС в голямата си степен, не се ли притеснява ДПС, че електората му в 20 век, а ние живеем в 21 век? Не, електората на ДПС е в 21 век. И аз мога да ви дам много доказателства. Едва ли времето ще не стигне за това. Така че в никакъв случай не приемам на твърдение, че електората на ДПС е от 20 век. А ние сме 21. Говорех за тези общности, не говорех за по принцип тези 600 хиляди. Държите ли спастявания в буркан? Не. Ще държите ли? Не, защото отдавна е минало времето на спестяването в буркан. Слава Богу, в България банковата система е стабилна. Заслуга за това са имат всички правителства от Иван Костов до сега. И този въпрос има подтекст, разбира се. Данъка върху лихвите. Каква ви е позицията, какво мислите, как ще гласувате? Тук аз ще кажа моя позиция, тъй като в парламентарна група на ДПС още не сме го обсъждали. Аз отдавна считам, че трябваше да има подобно нещо. Защото, макар че в България няма нито развита борса, нито развити други места, където да се инвестират в спестяването на българските граждани, но считам, че не е добра практика да се стимулира всичко да бъде вкарано в банките, хората да харчат толкова малко пари. Разбира се, за това има заслуга и сегашното правителство, сегашния министър на финансите, който преди 3 години като дойде, каза стягайте коланите, режете всички разходи, спря всякакви видове бонуси, заплатите 13-ти, коледни премии и така нататък. И като вземете 5 лева от, годишно от 1000 лева депозит, колкото горе-долу е сметката, как ще стимулирате потреблението? Който е скатал 1000 лева, ще ги извади и ще отиде в мола да си купи гащи или какво да? Идеята е да се стимулират хората да харчат повече, но на тях това трябва да им бъде обяснено, че като харчат повече, създават повече възможности за работа, работни места и така нататък. Така или иначе, ако тръгнем в посока на това, че по този начин се генерират някакви доходи, а те не са облагат, от друга страна се облагат, може би има някаква логика, но правя и уточнявам, че аз самия не съм финансист. Аз казвам моето персонално мнение, без да... Има ли вариант тогава, ако парламентарната ви група вземе друго решение, вие да гласувате по съвест? Не, разбира се. Да има... Значи в парламентарната група на ДПС има така сериозен плурализъм, макар от страни да се счита, може би някак се опитват да внушават нещо различно. Има политически решения, които разбира се са задължителни за парламентарната група, като един организъм, който следи своята добра кондиция. Има и такива, които всеки гласува така, както ще тези необходимо. Случайно се разбира се, ще чуя експертизата на моите колеги, специалисти в социалната политика, в финансите, в икономическите направления и тогава ще формирам позиция, която най-вероятно няма да се различава от тази на колегите. Има ли политически казус Делян Пеевски в парламентарната група на ДПС? Не, какъв да бъде този казус? Той е собственик... персонален, не политически. Не, може да е политически, ако стига до това медиите, на които господин Пеевски е собственик, да държат една позиция парламентарната група на Движението за права и свободи. Не, няма подобен казус. Аз не знам господин Пеевски да има участие в определена политиката на медиите. Това той къде е инвестирал, какво е правил, но поне на мен не ми е известно. На всички партийни политически мероприятия, които господин Пеевски участва, неговата позиция не се различава от тази на останалите колеги. Няма някаква позиция на негово сепариране, противопоставяне. Така че... Не го броите за казус. Знаете, че инвестициите в медиите не са от най-печеливите.
така че обикновено става дума за влияние, но... Но знаме, че ви като хора в медиите най-вероятно ще потвърдите това, което казвам, че има редакционни екипи, има се продуценти в електронните медии, в другите има редактори, които определят политиката. Боби Михайлов или Христо Стоичков? Е, този въпрос е доста такъв. Разбира се, ако трябва да говоря еднозначно, няма съмнение, че Боби Михайлов. Боби Михайлов е страхотен, жаргонец, бих казал, пич. Човек, който е изключително почтен и няма причина човек да не го предпочте в при така зададения въпрос. Той е, Христо е просто много добър. Стоичков е гениален футболист, но само толкова. Докато Боби Михайлов е страхотен човек. Заслужава ли си националното първенство парите, които се искат за излъчване? Е, сега тук, разбира се, позицията, в която съм, би трябвало да говоря, че даже трябва да се повече, по-скъпо. Ама... Може би не сега момента да кажем колко струва, именно 5 милиона. В пазарната економика едно нещо струва толкова, за колкото се намерят купувачи. Очевидно, след като няма опашка пред футболния съюз, която да наддава за правата за първенството, то струва толкова, колкото ще се намери купувач, ако се намери изобщо така. Прав ли е тогава премиера да иска по някакъв начин... Той казва в сряда на заседанието на Министерски съвет, Дянков да толерира излъчването на мачовете. Разбира се, че не е прав. Премиерът трябва да се занимава с това, което е в функционално задължение на министър-председател, а то в никакъв случай не е да управлява една или друга телевизия. Може би има право като запалянко да каже, че иска да гледа даден матч и до толкова. Стигаме до цар футбол и премиер-спасител. Каква е цената на премиерската подкрепа за клубовете? Аз вчера, слушайки анонса, разбрах, че ще гостува един от новите собственици в футбола. Точно, може би него трябва да запитате. От гледна точка на футбола, всяка една подкрепа от страна на държавата е добре дошла. Друг е въпросът, доколко тя е равнопоставена към всички, доколко не създава някаква нелоялна конкуренция между различните клубове. Но доколкото в тежката ситуация, в която се намира държавата, всяка една протегната, как пак казвам, към футбола е добре дошла. Аз ще запазя правото да не коментирам доколко е редно и доколко не. В случая ще се появя като футболен човек, а не като политик. Добре, тук да свършим, много ви благодаря за това участие. Аз успях на новата рубрика. Ами мисля, че добре тръгна, честно да кажа. Благодаря. Ти какво мислиш? Ще се присъединя. Благодарим ви за участието.